Преди малко повече от 7 години Лилит имаше мечта. С нейната песен тя събара грешниците от тая дата. Куват рая в опит да ни освободят. Но преди да успее да започне войната си, тя изчезна. Просто искам да довърша това, което тя започна. Силна жена като теб може да разбере, сигурен съм, госпожа Кармайн. Мислех, че ясно изразих позицията си. Няма да участвам в тази война или да помагам на вашия неуважителен екипаж, Вокс. Забавно е, че го споменаваш. Виж, моята колега Велвет дойде специално да се извини за детинските си действия на последната ви повелителна среща. Тя не е искала нищо лошо. Нали, Велвет? Така прекалих с думите си. Прости ми. Виж, тя съжалява. Не бъди толкова строга към нея, знаеш. Тя все още е доста нова в бизнеса на повелителите. Ясно, но това не променя нещата. Нямам повече какво да преговарям с човекът, който ми довежда ангели на прага. Сигурна ли си, че това съм аз? Ако си спомням правилно, ти беше тази, която въоръжи Чарли, за да убие ангелите. Това бяха различни обстоятелства. Бяха ли? Защото просто продължавам там, откъдето вие спряхте. Ще те видя как седиш тук горе в твоята зловеща фабрика, мислейки се, че си на тази война, когато всъщност ти я започна. Не правете грешка, Кармила. Война идва. Или си с мен, или си срещу мен. И когато първият ти стрел удари, на чия страна искаш да бъдеш? На рая? Мислиш, че няма да дойдат за теб? Тази, която е снабдила принцесата с ножа, с който да бъде убит водача им? Помогни ми да защитя Ада, Кармила. И аз ще ти помогна да защитиш тях. Ще построя твоето оръжие. Супер! Изкараме виновна пред всички ви! Толкова много за просто фалшиво извинение! О, хайде, Вел, сключихме сделка, нали? Освен това, успя да прецакаш на среща с повелителите, на която ти позволи да присъстваш от мое име. Така че може би трябва да се замислиш малко. О, шибано гадно копеле!